стара хора, аз съм Мишо, а това тук до мен е Ерол и в днешното видео с Ерол ще премерим сили на нокаут. Ще играем един срещу един, 3 битки и ще видим кой е по-силният. Вие долу в коментарите може да кажете кой от двамата буквално ще спечели, защото това ще бъде 3 битки и много бързо ще минат, така че нека да започваме. Така, аз съм Ерол от Shadow Duel и ви казвам да започваме. Почваме с Friendly Battle. Махаме тук ботките. Само да започнем на нокаут. Както аз преценя, ще започнем на рандъм. Добре, и... Кой избрах? Добре, картата не бих казал, че е лоша. Дори е перфектна за моя герой. И дори за моя, който съм си избрал. Така, махаме тук тия. И покамваме нашия приятел. Започваме. Let's go. Направо ще разкъсна. Така първо. Не ми ще така. Другото сега всеки един от нас е при телефона, другия да не види. Защото някой разбере днес къде сме в него. Аз майка видех. Ама ти ми беше къп. Аз съм си взел един специален видео. Кой? Ти буквално съм на 2 ура. Аз ти на колко ти имам? Ясно, как аз съм мотор сега. Просто това да ти играеш с алко. Не играеш алко. Как му убива? Дай близко. Ау. Убиеш ме. Браво. Любима? Първа точка за мен, остават още 2 игри. Между другото ще направим и 2 игри бонус на шоудаун. Добре, я да е още една карта, пак рандом. Да. И аз взимам този герой. Нашия приятел. Ама на друга карта. На друга ли? Добре. Чай пак ще избираме така. Нали? Добре. О, аз знам ти кой си избрал. Кой съм избрал? Бъс. Аз знам перфектния герой, с който да те прецакам. Тя ще избра някой друг. Добре. Готово. Кой съм избрал? Бъс? Откъде знаеш, бе? Аз познавам всеки един броя. Той ще те прецака много лошо. Той бих казал, че е добър. Взел съм си един специален гаджет. Да, започваме. Защо? Така. Защо всеки път? Защо? Ела? Така, защо? Значи ти всеки път ми избегваш атаките. Много лесно бих казал аз. 2-3 за мен, последна игра, избирай карта и да те смазвам. Аз казах, няма да ти дам ръки. Избирай карта, бе, човек. Я видим. Карта, между другото.
Виждате ли са кое съм избрал? Амбър. И на това кое съм избрал. Този път има това няма смисъл. Къде си, бе? Какво, видяхте? Много слабо. Ако и тази игра ме биеш, 3 от 3. не си добре, бе. Не! Уего! Айде са. Айде сега 3 игри, знаеш какво? 3 игри бонус. 3 игри. Бонус. И добре. На какво? Давай. На нокаут. Да. На тази карта. Да, давай. На тази карта. Всъщност не съм прецакан. Прецакан съм. Ще те вия, мале, много слабо. Опа, не съм слабо. Опа. Не, без да си. Това беше тук заради главно. Не, нищо, бе, аз пак ще те бия. Па не се знае. Кой ти каза? Бил. Айде, имаш още 2 игри, бе. Може да се отсрамиш. Мале хора, направо го разбих този рол. Айде, дай още една карта, дай. Това би трябвало да е последната игра. Не. Добре, аре, този път. Избирай карта, е. Този път съм идея. Избирай карта, е. Чай, преди това. Окей. Добре. Чай, преди това видя картата. Имам идея кой да взема. Знам кой да взема. Ти ведно ще вземеш Амбър? Не. Нека по-добро. Той герой познат ли ти е? Манти. Близко. Ма не. Изобщо да си близко да кажа. Не. Да. Срещу Пайпър. Това ще бъде тук вече интересно. Мале хора, аз направо го разбих, бе. Той рол няма шанс. Ако те продължаваме още не. Вижте го, той играе с автоейм. Това не е автоейм, бе, брат. Защо се цениш тук? Ау.
направо е. Разумите. Стата бият тук направо. Мале, хора, чайко писано чак тук е. Аз направо да се препълня. Абе, аз не очаквах това от тебе. Очаквах. Аз не очаквах това от тебе. Абе, сега така. Ето, по принцип, аз нямам никакъв шанс да сме бил 4 игри. Не мога да видиш. Ще ме убиеш, аз нямам никакъв шанс. Май, как ти доджвам атаките ми за други? Е, тук вече се мъртъв, аз нямам никакъв шанс. Мале, не си слаб. Имаш още една игра, последна. Избирай карта, така няма. Значи, ако табия играем още една, ако и от другата табия играем още една, докато я изравна, ти сега си направил 5 победи. Не, ако ма биеш, табия 5 на 1. Давай. На друга карта. То вече нема как да ме биеш. Добър е. Тик. Не, по-добър. Ма дай друга карта, тая играхме. То ние всички карти играхме. Е, там май не сме играли. И та, играх Маре, дай, на нея. Добре, да на нея. Ще видиш, той е добър. Много добър. Кой? Чай. Така. Не. Не. Дарваме. Не. Рик. Не. Фанк. Да. Не ти си слаб. Брат, Фанк. Фанк не съм слаб. Не съм слаб с Фанк. Але тая карта играхме преди малко. Это не се знае. Мали много съм малко. Трябва да правим това само. Значи дойдеш ли ме близко. Не, вече аз съм мъртъв. В смисъл много малко ще отбия. Не много. Това не се знае, че е последна игра. За тебе, за мен ако не загубя. Всеки едно. Аз ползвах ли го? Не! Не. Близко да ми дойдеш, пак съм ги. Не, ти му отблъсна. Ау! Ти имаш просто само гейм да хора. Е, па не се знае. Моди имам нека. Имаш, айде тук малко за да си. Ама тук не. Толкова ми щастие играеш. Прав.
От какъв зор, Дима? От такъв. И това беше от нас, скъпи приятели. Вие пишете долу коментарите за кой бяхте, кой искахте да победи. В случая аз победих, той нямаше нито една победа, аз нямах нито една загуба. Това беше от нас, скъпи приятели. До следващия път и чао!